Здравейте! Вие сте със Знание БГ от студиото в Русе. Доскоро понятието изкуствен интелект се използваше само в академичните среди. Но от близо година той буквално с летящ старт навлезе в много области на живота. Децата, учениците и студентите използват и то активно системи с изкуствен интелект. Това, наред с предимствата, които носи, създава и реална опасност да се залитне в неправилната посока. Учителите и преподавателите ли са тези, които трябва и могат да предотвратят тази опасност? Това ще бъде основната тема на днешния ни разговор. Но преди това вижте останалите акценти в предаването. Ученици набират средства за възстановяването на училищната библиотека. Възпитаници на Русенската строителна гимназия обновяват тротуари и улици. Расте броят на децата в българското неделно училище в Букурещ. 30 години чества детско-младежкият хор Свети Георги Победоносец. Вече трета година библиотеката в Тутраканското средно училище Йордан Йовков остава затворена за възпитаниците му. Причината е лошото състояние на помещението заради теч от покрива на сградата. Той вече е ремонтиран, но библиотеката продължава да се руши и това не позволява използването й. Ронещ се таван и влажни петна по стените. Така изглежда в момента помещението, което доскоро е служило за библиотека в Тутраканското училище. Предполагам, усетихте миризмата на мухъл, нещо, което е против всякакви правила и против, де-факто против здравословните и безопасни условия на работа и труд. Поради тази причина ние не можем да си позволим да отворим към настоящия момент библиотеката. От две години цялата училищна общност полага усилия за събирането на необходимите средства за ремонт на помещението. За пореден път това беше кауза на есенния благотворителен базар в училището. До момента са събрани близо 3000 лева, но те са недостатъчни за възстановяването и модернизирането на библиотеката. А учениците, които са основният двигател на благотворителната инициатива, очакват с нетърпение това да се случи. Защото любовта към книгите на първо място изгражда човека като такъв, изгражда в него умения и качества, придобива много по-различен опит и много по-добри хуманитарни качества. Изгражда в него много по-широк светоглед. Библиотеката е място, което трябва да обединява учениците, да ги стимулира да четат и да обменят знания. А когато тя самата не е в състояние, което да предразполага учениците, според мен няма как да ги провокираме да четат. От училището признават, че не са закупувани нови книги поне от 4-5 години. За най-малките е намерено временно решение на проблема с обзавеждането на своеобразен кът в едно от фоиетата, което ползват като читалня и дори за провеждането на часове. Това е място, откъдето преминават почти всички ученици от начален етап, от първи до четвърти клас и имат възможност при определени условия и създаден график, всеки в определен час да дойде да седне, да почете малко, да разбере това, което го интересува или да потърси нещо, което е свързано с учебните часове. Учениците, учителите и ръководството на училището вече имат много идеи за това как трябва да изглежда подновената библиотека. Да има пъстри цветове, удобни места за сядане, за четене на книги, да има модерна литература, също и стара, да има всякакъв вид и да има библиотекар, който да те посрещне, да те въведе в библиотеката и да ти покаже всичко, което искаш. Виждаме едни стелажи, които са във форма на дърво или във форма на човешко лице, които са на стените. Там са подредени книги. Също така искам да закупим от новите пуфове, канапенца и да направим наистина една раздвижена училищна библиотека, в която ученици и учители да работят, в която ученици и учители наистина да контактуват, да се чувстват добре. От училището са категорични, че ще продължат да набират средства за реновиране на библиотеката си и се надяват, че ще получат подкрепа не само от училищната общност, а и от фирми и организации с грижа към образованието и възпитанието на децата и младежите.
Време за основната тема в предаването ни днес. Това, както вече разбрахте, е изкуственият интелект и образованието, перспективи и опасности. Наши гости са преподавателите от Русенския университет, доцентите Галина Иванова и Валентина Войноховска и главен асистент Петя Стефанова. Здравейте и добре дошли в нашето студио. Здравейте. Доцент Иванова, предлагам да започнем с вас. Кажете ни, кои са предимствата, които дава използването на изкуствения интелект в образованието? Точно това беше една от идеите на семинарите по изкуствен интелект, които са инициатива на Центъра по иновационни и образователни технологии в Русенски университет. И ги провеждаме с учители и преподаватели от различни учебни заведения, както от средното образование, така и от висшето образование. Ако трябва да обобщя с няколко изречения предимствата на изкуствения интелект, възможността за персонализирано обучение, възможността за структуриране на голям обем от данни, автоматизиране също на някои дейности, които трябва да извършват учителите и преподавателите. Доцент Войноховска, а възможно ли е изкуственият интелект изцяло да замести учителите и преподавателите в образователния процес? Въпреки напредъка в технологиите, лично ние смятаме, че изкуственият интелект няма как да замени учителя, именно заради човешкия аспект в образованието. Учителите не само предават знания на своите ученици, те ги мотивират да участват активно в учебния процес, насърчават ги да мислят креативно, да работят по различни проблеми. Те се ангажират емоционално със своите ученици, познават техните индивидуални потребности, както и техните различия. И именно това им позволява да адаптират своето преподаване спрямо тези особености на учениците. И като цяло ние смятаме, че технологиите може да подпомагат, но не и да заменят учителя. Проучвания сочат, че с навлизането на изкуствения интелект милиони работни места ще изчезнат, което ще доведе до огромни сътресения на трудовия пазар в световен мащаб. Стопанската камара в Русе анализира какви ще са икономическите последици за страната ни през следващите 50 години, ако умните машини завземат офиси и предприятия. Според експертите, печеливши от новата ситуация ще са хората, които работят с ръцете си. Изкуственият интелект не може да отнеме работата на заетите в сферата на сигурността, отбраната, данъчната администрация, прогнозира председателят на Русенската стопанска камара Красимир Ениманев. Няма как да се случи. Държавата много държи да си прибере вземанията. Ще останат тези, които изграждат инфраструктурата. Дори роботите, които ползваме от мините в строителството, те са до определена височина. Оттам нататък идват хората. В шивашката фирма на Миглена Христова месечно се произвеждат 15 000 рокли и сака за световно известни модни брандове. 90% от работата е автоматизирана, хартиените кройки са от живелица, робот проектира дрехите. Но без хора не може. Компютърите не са артисти. Те работят за даден модел. Така че тук със сигурност трябва да има творчество, човек. Една машина никога не може да направи този финес на дрехата. Ръцете на хората са важни. Не може без тях. В сектора обаче стотици шивашки места продължават да са незаети. Парите в това производство не са много. Всякъде има лек спад, навлизаме в рецесия, но кадърни хора продължават да се търсят. Машините не могат да заменят хората. Сферата на умните машини, защитени от безработицата, ще са най-вече професиите, които изискват човечност, емпатия, нестандартен подход, което означава, че медици и социални работници винаги ще се търсят. Човешкият разум е така устроен, че предусеща какво би се станало. В робота това нещо предусещане не съществува. Едно е сигурно. Изкуственият интелект може да помага на хората в различни области, но не и да замени напълно уменията им. Доцент Иванова, ясно е, че изкуственият интелект няма как да замести всяка една професия, а възможно ли е да изземе функциите на учените? Изкуственият интелект, разбира се, не може да замени учените. Използвам възможността да кажа и във връзка с вашия репортаж, той по-скоро може да помага на нас.
Това ние дискутираме и на различни научни форуми, кръгли маси по темата изкуствен интелект. Например, тази година през април месец на Националната конференция по дигитална трансформация на образованието имахме кръгла маса, на която бяхме поканили един наш колега, например, доцента от Денис Рашидов от Габрово, и той сподели нещо интересно. Как е използвал изкуствения интелект за избиране на нова тема на дисертация? По-скоро изкуственият интелект като съветник. Формулирал е 5 теми, изкуственият интелект го е посъветвал, разбира се, аргументиран разговор, но изкуственият интелект го е посъветвал, че една от темите е по-актуална, по-новаторска. Така че в това отношение изкуственият интелект може да подпомага учените, не да изземе тяхната функция. Нека да включим в разговора ни главен асистент Петя Стефанова. Не просто се прокрадва, все по-бурно навлиза в областта на изкуствата, изобразителното, музиката, изкуствения интелект. И в този смисъл, възможно ли е той да сътвори музикално произведение, да композира? Формално погледнато, изкуственият интелект създава музикално произведение, генерира, но това е изцяло направлявано от човек. Тоест, човешката намеса, тук човешката ръка е незаменима. Разбира се, още от преди няколко години, 2017 година, излезе поп-албум AI. Всичко вътре е създадено от изкуствен интелект, освен човешкия глас. Към настоящия момент и човешкия глас може да бъде генериран от изкуствен интелект, т.е. да бъде наподобен всеки глас. Много са ползите в използването на изкуствения интелект и да, разбира се, има интересни феномени. Например, има оркестри, които изпълняват музика от изкуствен интелект създадена, разбира се, създадена като са зададени предварително параметрите за това. Със студенти от специалност предучилищна и начална училищна педагогика направихме опит да създадем музика, като зададохме предварително параметрите, какво да бъде темпото, динамиката и така нататък, елементите на музикалната изразност. Трябва да ви кажа, че не звучи като Хайд, Моцарт и Бетовен, но със сигурност можем да кажем, че много бързо се учат системите за генериране на музика с изкуствен интелект и много бързо напредват. Изключителни са постиженията в областта на обработването на звука. Учителят може да бъде съществено подпомогнат с тези системи, работата с тях, но те трябва много умело да се използват и, разбира се, човешкият фактор остава най-важен – художественото възприятие и художествения критерий. Вашата специалност е музиката. Затова ми е интересно да науча как изкуственият интелект може да ви подпомогне вас като преподавател при обучението по музика. Използването на системи с изкуствен интелект, които не точно създават, генерират музика, но дават възможност за музикална и звукова илюстрация, изключително полезно при унагледяване всяка вид музикална демонстрация, тъй като те дават възможност за фокус върху някои от параметрите, които ние искаме да изработим. Те имат игрови компоненти, могат да са много интересни, да са забавни, всъщност е начин за създаване на ресурс от учителя, което е доста така лесно, естествено, но отново критерия, мястото, къде най-подходящо да бъдат използвани е в ръцете на учителя. Доцент Войноховска, а има ли начин да разберем, когато общуваме онлайн, дали срещу нас стои човек или изкуствен интелект? Ами все по-трудно е да се разбере дали общуваме с машина или с човек, имайки предвид, че изкуственият интелект може да генерира текст и може да говори вече като човек, но има някои признаци, които биха ни подсказали дали това е реален човек. Например, съдържание и структуриране на отговорите, като че ли изкуственият интелект следва едни общи шаблони за предоставяне на отговорите, докато отговорите на човек са по-подробни и в тях има емоция вложена. Освен това, човека по-лесно може да се адаптира към своя събеседник, вземайки предвид, наблюдавайки неговите реакции по време на разговор. Доцент Иванова, в началото на нашия разговор казахме кои са предимствата при използването на изкуствения интелект в образованието. Нека сега да споменем кои са пък опасностите, които крие той. Въпреки многото предимства, разбира се, има и много опасности. Аз бих се спряла само на някои от тях. Разбира се, един от големите проблеми е дезинформацията, т.е. все по-трудно ще става да различаваме информацията базирана на факти
и измислената информация. Знаете, че изкуственият интелект ние реално в момента вече стана повече от година, откакто стана популярна една от системите, ние го обучаваме. И всъщност от нас зависи какъв изкуствен интелект ще си обучим. Дали ще бъде изкуствен интелект, който предава повече истинна информация или измислена. Други проблеми, които бих посочила, са етичните проблеми. Европейския съюз създаде един полезен документ за преподавателите, етични насоки за използване на изкуствения интелект. Именно в този документ се засягат някои въпроси, свързани с това преподавателите да разберат, разбира се, потенциала от използването на изкуствения интелект, но все пак да се въведат определени правила за използването. Най-вече се засягат също въпроси, свързани с сигурността на данните. Госпожо Стефанова, ако трябва на финала на нашия разговор да обобщим, по-скоро перспектива ли дава изкуственият интелект при използването му в образованието или повече опасности крие? Разбира се, ние гледаме от гледна точка на перспективата и възможностите, които ни дава. Възможностите, както вече беше споменато, за персонализирано обучение, изкуственият интелект като асистент на учителя, но винаги помним, че е важно балансираното използване, т.е. умелото използване и въвеждане, това е, можем да кажем, че е водещо в учебния процес и да, очакваме да така повече позитивните страни да можем да прилагаме. Аз ви благодаря за този интересен разговор. Вярвам, че той е бил увлекателен и за нашите зрители. Както вече стана ясно, има професии, които няма как да бъдат заменени от изкуствения интелект. Сред тях е тази на строителите. Именно за бъдещи строители става дума в следващия репортаж. Възпитаници на гимназията по строителство и геодезия в Русе участват в обновяването на тротуарите и уличната мрежа, което е част от обучението им. Те не са сами по време на строително-ремонтните работи, наред с работниците, с тях са и преподавателите и наставниците им, които гарантират за качеството на свършената работа. Това е улица с Гориград в Русе, в чийто ремонт участват учениците от гимназията по строителство. Може да се каже, че е трудно, но когато може да ни се обясни добре, всичко става много по-лесно. В момента мерим, за да поставим първо бордюрите и после цялата улица ще се направи наново. Добре се справят децата. Самата програма е много добре измислена, защото сухата материя остава само 20% в главата. Всичко останало е практика. Като ги обучим добре, те работят сами, помагат ни, изкарват и заплатите. 6 години след като са започнали да прилагат дуалната форма на обучение, от гимназията по строителство признават, че все още трудно се намират фирми-партньори. А за децата практиката е част от освояването на професията. Теоретично знаех как стават повечето неща, обаче с идването ми на практика определено се усъвършенствах. Някои неща доста по-добре се научих да ги правя. Така е направена нормативната уредба, че няма някакви особени преференции за работодателите, освен нали, възможността да назначат после ученици, които са били при тях на практика. Иначе всички други разходи се поемат от работодателите. Осигуряване на наставници и отговорност, разбира се. Това е третия випуск от професионалната гимназия по строителство и геодезия, който се обучава в дуална форма. Двама от завършилите младежи вече учат във висше училище по специалността, а трети е нает във фирмата, която днес ремонтира улица с Гориград. Сега отиваме в Букурещ, за да ви разкажем за неделното училище към посолството на България там. В него се обучават 60 деца и младежи от предучилищна възраст до 12-ти клас. Те са с 20 повече в сравнение с миналата учебна година. Отскоро училището разполага с още едно помещение, в което учат най-малките. Използваната доскоро за склад стая вече е превърната в приветлива малка зала. Тя е резултат от безвъзмездния труд на служители от посолството и техните семейства. Оборудвана е с най-необходимото, за да имат възможност възпитаниците на неделното училище да изучават български език. Тази година за първи път, освен предучилищна, имаме и смесена група, която включва деца от 9 до 14-15 години, за които български език е по-скоро чужд и те се запознават с него като чужд език.
Разчитаме на учителски състав от в момента 5 човека, благодарение на които така успяваме да покриеме всички възрастови групи. Имаме учител, който има отличен румънски, тъй като е и румънски гражданин, но от български произход. Той води смесената група и предучилищната. Имаме госпожа Надежда Кула, която е отговаря за учебната дейност. Тя пък е от бесарабски произход, българка. Имаме българки, които са си родом от България. Работя тук вече от 4 години и правя всичко възможно, за да поддържам българския дух в Румъния. Като цяло децата са вдъхновени да учат български език, особено тези, които, за които им трудничко да нямат среда подходяща за общуване. Преди всичко, като делегиран преподавател, нали, съм работила с такива деца и чрез мое познание, чрез, нали, викам ги, поканя ги на различни дейности и те с радост се отзовават. Идват от близките села дори при нас. Училището завършва с стандартно удостоверение за завършен клас, което е признато от Българското министерство на образованието. Екипът на посолството работи активно и за подновяването на библиотеката към училището. Няколко български издателства вече са се отзовали на поканата да се включат в инициативата. Училището разполага с библиотека, но по-скоро класически стари издания. Децата винаги харесват новите неща, които са цветни и които са в случая и на български автори. Освен за съхраняването на родния език сред българската общност в Румъния, от нашето посолство там се грижат и за опазването и запознаването на младите с българския фолклор. Това е една нова идея. Всъщност беше родена от учителския състав. И вече на практика реализирахме едно занятие в тази посока. Съботите, които по принцип традиционно 2 пъти в месеца се използват за извънкласни занимания, водени от госпожа Надежда Кула. Сега допълваме с възможност, който иска да бъде обучаван и по народни танци. Разчитаме на помощта на професионален хореограф от Русе. Неделното училище към българското посолство в Букурещ продължава да модернизира базата си, за да спечели вниманието и интереса на все повече деца и младежи от българската общност в северната ни съседка. Тридесет години от основаването си отбеляза с празничен концерт хор Свети Георги Победоносец към Общинския младежки дом в Русе. Младите таланти представиха богата програма, която включваше и произведения на Моцарт в съпровод от струнен квинтет. Хорът е носител на много национални и международни награди и поддържа активна концертна дейност. Православни, възрожденски, патриотични и поетични песни са част от богатия репертуар на детско-младежката студия. В продължение на 30 години тя привлича млади таланти и допринася за развитието и популяризирането на българското хорово изкуство. Андрей и Гергана пеят хора от 4 години. И двамата признават, че все още не могат да преодолеят сценичната треска, но са щастливи, че са част от тази общност. Почнах да осъзнавам много добри нещата от към музиката. И се радвам, че намерих начин да вляза в него. Аз класическата музика си я харесвах, но да, промених се отношението към хоровото пеене. Видях, че не е толкова лесно, както изглежда отстрани и е доста отговорно. Деница се присъединява към хора през 2015 година. Моето участие в хора ми донесе главно много дисциплина и също така нови запознанства с хора, които със сигурност ще останат мои приятели дълги години. Не умислям да се занимавам с хорово пеене професионално, но със сигурност искам да остане част от живота ми, ако не поне като хобби. Специално за празничния концерт в града пристигнаха дългогодишни хористи, които вече живеят и работят извън Русе. Сред тях е Виктор Машков, който е хорист от 18 години. Определено мога да кажа, че намерих своята среда и намерих хора, с които мислим заедно. И мога да кажа, че дълго време, а и сега продължавам да чувствам хора като свой втори дом.
Светлин Христов е възпитаник на хора от 14-та си годишнина. Сега е на 31. В момента работя в София като пианист най-вече, а също диригент. Пианист съм в хора на филхармонията, така че хоровото изкуство продължава да бъде част от моя живот. Имам и съветно часове като хормайстор, в академията музикалната имам също преподавам, така че музиката си остава моя поприще и моя професия. И сега, че за мен е огромна чест, че госпожа Влайкова ме покани да участвам в юбилейния концерт, не само като хорист, но и като диригент. Божена Иванова е пианист на хора вече 20-та година. Признава, че работата с децата и младежите я зареща с положителни емоции и я вдъхновява. Дори да се чувствам зле, да съм уморена от работа, като отида да работя с тия деца, те ме изпълват с енергия. Макар, че и ние им даваме страшно много енергия, защото пък и те са уморени, милите, след училище, идват на репетиции. Но става едно такова взаимно преливане на енергия и добри чувства. Диригентът Мина Влайкова не крие, че е удовлетворена от постигнатото за тези 30 години и вярва, че хорът ще продължи да изпълнява мисията си да възпитава у децата и младежите любов към музиката. Смисълът на нашата работа е да опознаваме музикалния език чрез песента и да се образоваме, да бъдем познавачи на музикалния език, да можем да се ориентираме, да използваме този език за комуникация, за пречистване, за преживяване. И всичко това също осмисля тези 30 години. Веднага след празничния концерт, младите таланти започнаха подготовка за традиционните си изяви по време на предстоящите коледни празници. С това се разделяме. Повторение на предаването можете да гледате днес от 16 часа в програмата на БНТ2. До нови срещи!